Здравейте! Ние сме Цвети и Елена. Това е нашия влог, на който все още нямаме име, затова се надяваме, че вие може да ни помогнете по въпрос. Ние сме Елена и Цвети, за да не стават обърквания. Добре! И след това в коментарите да има това, онова. Благодаря. Добре. Много ни е приятно да се видим и тук в едно ново за нас пространство. Mm-hmm. Може би някои от вас са ни разпознали, повечето със сигурност не са, но всъщност ние имаме дълга, как се казва, радиокариера. Да, сега решихме да скочим смело в нещо непознато и съвсем ново, каквото всъщност е влогването. И от днес, всеки четвъртък, надяваме се, може би и по-често, ще ви засипваме с видеа по различни женски теми. Личи се, че нямаме опит с видеята, защото в противен случай щях да си направя по-хубава и гладка прическа, но като за начало е това. Всъщност едно от нещата, които искаме да бъдем, е да сме, как се казва, не точно естествени, но такива каквито сме. Понякога рожеви, понякога не с перфектен грим, всъщност в повечето случаи. Винаги! И да бъдем наистина такива, каквито сме си в ежедневието, в работата ни в радиото и във всичките останали неща, които правим. Затова не очаквайте от нас да бъдем някакви вечно перфектни, вечно усмихнати, ако нещо ни е кофти. Ще бъдем кофти. Ако ни е радостно, ще бъдем радостни. А днес решихме да стартираме с едно видео, което, освен че ще ви бъде полезно, в момента е и тема, която супер много ни вълнува. Предстоящия Черен петък. Или по-известен в света като Black Friday. Всъщност, може би на този свят шопинг маниаците нямат нищо по-яко и готино за звучене, както Черен петък. Ние с Ели с интерес обаче открихме, че всъщност Черния петък си има конкурент в Китай, който е на 11 ноември и се казва Single Day. Точно така. Всъщност една голяма разпродажба, точно на 11 ноември, посветена на необвързаните мъже и жени. Така, защото на китайски 11 ноември звучало като Джан Джун Джан, което техен език означава сингъл мъж или жена. Та Джун Джан е от друго място, но няма значение. Всъщност, решихме... Да бе, искаш? Не. Добре. Моля те. И без това имаме трима зрители и ще ги изгоним, ако решим да бе. Сега, решихме да направим това видео, за да ви дадем някои съвети, свързани с Black Friday, защото ние като едни така доста изявени... Много сме добри в пазаруването, това е друга наша черта, освен че сме робши. Тя повече по офлайн, аз повече по онлайн пазаруването. Имаме вече няколко години опит с Черния петък и сме си извадили някои, нека ги наречем заключения, не полезния начин обаче. И сега ще споделим някои от тях с вас. Естественото първото нещо, което трябва да направите, е много добре да се намислите и то далеч преди Черния петък, какво точно искате да си купите. Обикновено това трябва да се консултира с половинката, защото трябва все пак да имате някакви общи покупки и общо мнение за нещата, които искате да имате вкъщи. Тъй като в световен мащаб е забелязано, че в Черния петък се купуват и абсолютно излишни неща и после става мама ми е с връщането им. Основно си купуваш излишни неща по време на Черния петък, затова наистина списъка помага. Дали са ефтини? Да. Американците са направили изследване, че около 35% от купувачите в Черния петък са пияни. Което... Това пък откъде го разбрах? Ами чето бели! Първо дълго са чакали Черния петък, че трябва да си пият малко преди това, за да могат да го понесат. И също така, приходите от Черния петък са много повече, отколкото целогодишно посещение в Дисниленд. Ама тя е станала една истинска енциклопедия, аз между другото съм впечатлена, това изобщо не го чете, ето вижте компютъра е затворен. Абсолютно. Браво, Цвети. И също така, Черен петък идва от това, че търговците едно време са си отбелязвали в червено, когато са на загуба и в черно, когато са на печалба. Горе-долу излизало, че на печалба излизат през ноември, когато е края на годината и когато хората, инспирирани от предстоящите коледни и новогодишни празници, започват да пазаруват. То оттам излиза на черно, т.е. излиза на печалба. То оттам, Черния петък, пазарува се много и единствените печеливши са магазините. Държавата по история сега заключвам в килера и скачаме смело напред към практичните неща, с които... Имам още нещо да кажа. Добре. Много лошо. Възможно е Черен петък да излиза от този петък, в който всъщност има пазар на роби. А, не, това няма да го казваш, защото изобщо не е политически коректно. И сега заедувам да черно. Сега слушайте ме мен. Така. Едно от нещата, които научих в моя опит с Черния петък е, че в България, както обикновено, се говори, че всичко е малко не съвсем както трябва. Че най-изгодно можеш да си купиш нещо на черно.
Не, че преди черния петък много търговците дигат цените си и всъщност ти си купуваш нещо по някакъв път даже за повече пари, отколкото ако си го купил преди това. Ето защо един от моите съвети и нещо, което съм тествала и пробвала достатъчно пъти вече, е да пазарувате от сайтове в чужбина, които за черния петък наистина имат страхотни намаления. Миналата година, например, си взех едно страхотно червено палтенце от Asus, asus.com, всички го знаем, което принципно струваше над 200 лева. На черния петък успях да се добера до моя размер за около 60 или 80 лева, не помня, но отстъпката беше голяма. 50%. Истината е, че ли искаш да го върна, защото ни хареса как ти стои, но аз си разобедих, много сладичко беше. Да, големия риск всъщност на пазаруването по интернет е, че не знаеш точно как ще ти стои това, което искаш да си купиш. Другото, с което трябва много да внимавате в случая за Елена, е доставката, защото понякога тя може да излезе по-скъпо от всъщност самата покупка. Това не е окей. Никакъв случай. Така е, когато пазарувате, може би повечето от вас го знаят от държави извън Европейския съюз, ако стоеността на вашата пратка е по-голяма, ако се лъжи от 30 лева, тогава трябва да се обмитява и ви се налага да ходите до митницата. Да, е, да преживявате. Което може би ще ви разкажем за него в някои от следващите видеа. Сега обаче обратно към черния петък. Тоест, четете винаги нещата, които са с дребеши, запознавате се с политиката на сайтовете, ако пазарувате по интернет, а ако пазарувате така наречения офлайн, ви съветвам много преди черния петък просто да минете по магазините, да се набележите това, което искате да го примерите, да знаете вашия точен размер. И въобще да не си губите време в самия ден, в който е черния петък, да се занимавате с избор на покупки. Всъщност голямата лудница наистина става в пробните, където хората чакат на опашки, след това се налага да чакате и на касите. И докато всъщност се осъзнаете, са ви измъкнали страхотната рокля, която сте си набелязали, е така под носа и вече има само XXL, която изобщо не ви става. Значи да си напробвайте предварително. Другото нещо, което е също много важно, никога не забравяйте, че черния петък и черен петък и за джипчиите. Тоест, това е във варианта, в който пазарувате офлайн. Съвсем наскоро на моя много близка приятелка беше ожилена от джипчийка. Неприятностите след това са отвратителни. Оставете това, че ви взимат пари, но това е да ви откраднат личните документи, е повече от неприятно. Така че чантата абсолютно стегната, пап мишница с охрана с вас и така се пазарува. Още един плюс на онлайн пазаруването по време на черния петък, защото така можете много лесно да сравнявате цени в интернет и наистина да вземете най-изгодната сделка. Но наистина едно от най-важните неща за черния петък е всъщност да не купувате неща, от които нямате нужда. Това е, може би, най-големия гъдъл на черния петък, защото кога друг път ще си купите, освен ако не е изгодно, но вашия избор. Ти направи ли си вече списък? Да. Какво ще си вземеш от черния петък? Имам си абсолютно. Първа точка обувки, втора точка обувки, трета точка обувки за лятото. О, обувки за лято. Между другото, това е също доста добра идея. Ако сте запалени, например, по сърфа или някакви други водни спортове, сега на черния петък е момента да си вземете някакво оборудване. Толкова много черно заговорихме, че направо ми се иска вече бяло. Добре, в моя списък май фигурия за сега една ютия, която съм си харесала. Ютия? Елена! Как може да искаш си купиш ютия от черния петък? Защото много скъпа, не ми се дават толкова пари. Какво прави, ходи сама ли? Не, ти не глади сама, то пак съм готова да ги дам. Надявам се някои от съветите да са ви били полезни, ще се радваме и вие да ни разкажете и да ни споделите за това какви малки трикчета вие прилагате за черния петък. Какво бихте искали да си купите за този? Всъщност много ни се иска по някакъв начин да можем да си разговаряме с вас. Обещаваме да измислим и тази схема, но за сега може да пишете всичко, което ви вълнува отдолу и естествено да се опитаме да влезем в някакъв диалог. А и както сте забелязали, нашия YouTube канал все още няма име. Да. Тъй като със Свети никога не сме на едно мнение, ни беше много трудно да постигнем консенсус за това как трябва да се казва нашия канал. И понеже не искахме да бъде просто Свети и Елена, искаме да открием нещо по-интересно, нещо по-креативно. Така че обявяваме конкурс за име. За име на нашия канал. И всъщност обещаваме награда, каква е тя сега ще запазим в тайна, но ако ни подкажете нещо като име и ние го харесаме, то определено ще бъдете изненадани приятно. Така да се каже, каквото успеем да вземем на намаление на черния петък, ще ви го подарим. Е, ти вече каза за ютията. Е, не, ютията не си я давам, тя си е за мен. Нещо друго ще бъде унисекс.
Мерси, че гледахте. Да. Надявам се да се видим и следващата седмица, когато може да очаквате и втори епизод на нашия влог, ако всъщност сте ни гледали сега на пазар за черния петък.